Здравейте отново за въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Спирам се на въпрос на Христо Пацев, който касае ситуацията около Робърт Кубица. След теста му в Унгария, дали ще го вземат обратно в Рено, справи ли се добре? Изобщо какво е здравословното му състояние? Ще може ли по някакъв начин той да издържи на напрежението във Формула 1? Изобщо какво да очакваме в тази посока. Значи от това, което каза и Сарила Витабул на СПА и от всичко това, което има като данни до момента, е твърде рано да се каже дали Рено обмислят сериозно ангажирането на Робърт Кубица, връщането му в Формула 1. Те са доволни от това, което видяха. Мисля, че той с представянето си и в Будапеща и преди това на теста, който направи с стария автомобил, показа изключително добро темпо, показа издръжливост, но дали всичко това е достатъчно, за да го видим отново в Формула 1, предстои да видим. Много различни варианти има. Много хора са убедени, че той е достатъчно силен и физически, че продължава да бъде невероятно бърз. Знаете, че от неговото поколение и Нико Росберг и Льюис Хамилтън винаги си казвали, че той и в годините, в които прекараха заедно в подготовката си за Формула 1, той беше с състезания, в които бе по-бърз от тях. Та мисълта ми е, че никой не е 100% убеден обаче в това дали Робърт ще бъде в състояние да направи едно-две състезания добре, цял сезон добре, просто защото физически едва ли всичко това, което му се случи, не е оказало въздействие върху представянето му. Чисто психологически, емоционално, също има много съмнения дали той е онзи пилот, който беше на времето в BMW, който спечели победа в Канада и така нататък. Защото сезоните, които прекара в ралитета с толкова много катастрофи, много бързи времена в някои отсечки, дават основание на част от хората да твърдят, че той просто не е готов психически отново да бъде пилот на онова ниво, на което беше. Мисля, че Рено обмислят много внимателно ситуацията, преглеждат времената му и са много предпазливи. Честно казано, аз не съм голям оптимист, че ще го видим отново в Формула 1. Но все пак, нека да видим какво ще е решението, какво ще е разпределението, какви ще са силите в следващите месеци, които могат да наклонят везните в една или в друга посока. Има, примерно, страшно много хора в падока, които смятат, че Рено ще ангажира Пьер Гасли, за да подобри в някаква степен отношенията си с Red Bull, тъй като той няма позиция второ Росо в Red Bull, е талантлив. Видяхме това и при представянето му в Формула Е. И по този начин ще се уравновесят малко взаимоотношенията с водещия екип, който използва техните двигатели, ще направят още една стъпка напред и с това ангажиране, а по-скоро в заден план ще остане Робърт Кубица. От друга страна, да, полският пазар е много голям, много важен, но така си мисля, че по-трудно ще стане завръщането му в Формула 1. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.